Здравейте, YouTube! Аз съм Шокер и в този урок ще ви обясня. Предполагам, че знаете как да намалите на Minecraft лага 100%. С 100% да нямате лаг. Това ми са 4 гига RAM, както виждате. Върши ми добра работа на мен. Мисля 8 да слагам, ама няма смисъл. Така, първото нещо е тук профила ми е един мод, Optifine мод. Не е само това, да знаете. И сега, които не разбират, повтарям, който не разбира, да не кажете сега аз това го знам или да хейтвате. Това го показвам, които са със слаби машини, не знаят този мод до сега. Но пак повтарям, не е само Optifine. Интернетът е малко бавен. Така, влизате ето в този сайт, ако е версията ви 1.6.2. Ще сложа линк под описанието или в клипа ще излезе този линк. Така. Тук нагоре. C4 Ultra. Него теглите. Натискате на него. Да. И както гледате, това ви е такова. Как да го кажа? Да, като джар. Сега ще ви покажа. Дали джар е това. Влизате в процент дата. Така, точка Minecraft. Влизате в версия. Тук версия. Ето са версии. Ето, аз понеже съм си изтеглил 1.6.2 с Optifine от Замунда. Но не е само Optifine да намалите лага, има и други неща. За хората с слаби компютри говоря. Аз мога и без Optifine ми лаги, ама за всеки случай го слагам. Така. Влизайте, ако ви е версията само 1.6.2. Значи при вас може да е на jar файл. Друго може да изглежда. Това го кръстите ето така 1.6.2, както това. Триете това и слагате това нещо. Но аз няма да го слагам, защото вече съм сложил този Optifine. Така, следващото нещо е, ще покажа и настройките на Optifine. Следващото нещо е цъкате десен бутон. Персонализиране. Не знам така ли се води, след съм с английския. И ето на това. Давате бялото. Това доста изчезва лага. Ето товара на процесора. Сега само 28%. Това нищо не са. Скайпа не го товари. Сега, защото с никой не говоря. Значи Google го товари и към тасията. Моят компютър като не изпитва такива проблеми, затова си го слагам на нормално. Така. Друго нещо е да имате тази антивирусна Avast. Тя върши много добра работа на мене. Ето. Може, ще давам линк за нея. В описанието. Като се изтегли, тя лесно се инсталира. Има сета, едно нещо. И предполагам, че знаете. Ако така, като я отворите, това прави бърза проверка. Не може да такова. Пишете, колеги.
Не. Не провери, бърза и не може да провери цялата система. А това проверява всичко, абсолютно всичко за вирус. Друго нещо е за вирус или не знам, аз мисля, че да сканира компютър. Windows Defender. Цъкате на него, скан. Full scan. Давате да сканира целият компютър за такива. Не знам, за вируси, може би. Или само нещо друго прави. Но само знам, че прави нещо. Така. Друго. Важно е иконките ви да са малки на компютъра, защото такова. И те са имат място и това. Така. Сега настройки на Optifine. Значи, също да нямате, ако искате да говорите по Skype и да нямате, защото такова, Skype товари процесора, затова си изтеглете възможно най-старата версия. Не баш най-старата, по-стара версия на Skype. Ако си дръпнете Minecraft 1.6.2 с Optifine от Zamunda, няма да го имате Optifine, ще ви е ето така. Цъкате локал версия или най-добре Edit профил, давате тикче тук и ще ви има едно такова. То ще ви е на така. Ако няма това тикче, не мисля показах, отдея, ама сега не знам. Слагате го, натискате 1.6.2 Optifine. Също така. Значи, както виждате, моят компютър е 4 гига RAM. Значи, ето тук. Сега ще ви покажа. Компютъра ви, ако е той 4, обаче, както виждате тук, рамта почти му е взета всичката, тъй че аз не мога да дам. 1 гига си остава. Но ако на вас не ви е заета всичката памет, да кажем, ако сте 4 гига и такова само 2 гига ползва компютъра ви от паметта, слагате си 2 гига. Но е хубаво да ползва всичката RAM памет от компютъра. Натискате Play. Сега ще рестарта настройките на Optifine и ще ви покажа. Предполагам, че играете на английски, но както и да е. Ето така. По дефалт ви са ето така. Ако сте слаба машина, 2 гига RAM да кажем, ще ви лаг. Аз нямам много лаг. Така. Тук, ако искате да нямате никакъв лаг, давате го на Fast. Моят компютър не изпитва проблеми, става си на пенза. Това тук нормал дете го давате на тайм. Тук задължително трябва да е Max FPS. Това го изключвате и това да е Off. И това дава доста голям лаг. Ако искате си пуснете малко светлина да имате в играта. Моят компютър не изпитва проблеми, така че мъглата, Fog, давате Off. Тук Fog Start, давате на 0.2, най-малко мъгла. Details, всичко на Off. Dropet Items, ако искате на Fast, значи да кажем златен скелет има в играта и да си дават по-често предмети. Тук Off, тук Fence, тук Off, тук не знам как се казва това, Fence ли, аз не знам. Тук ако искате да нямате абсолютно никакъв лаг, Off. Но моят компютър не изпитва много проблеми. Нямам лаг, давам го на On. Повече ми харесва. Така, не мога да прочита това. Тук давате, тук всичко на Off. Абсолютно всичко, задължително. Ако искате да нямате никакъв лаг. Така пак на Off. И
сте готови. Така. Аз ползвам Faithful май се води. Да и чух. Не знам как се казва. Много удобен текчър пак. Ако го искате, ще ви дам линк. Направо ще сложа линк. Така. Друго колко не може си. Да, иконките не трябва да са много големи, защото те дават слаг. Значи, цъкате десен бутон, View, ето, Medium икон, Small. Ако ви е слаб компа, да кажем 1-2 гига RAM, слагате и на Small. Аз на такива не мога да ги сложа, понеже съм на лаптоп. Затова не така не са много удобни. Те по дефолт ги нарежда. Това беше за този урок. И друго. Винаги когато играете Minecraft, изключвате такова Google си, защото и той товари процесора. Друг начин, още един начин има. Когато е отворена Minecraft, давате десен бутон Start Task Manager, не знам точно как е, и търсите Java Excel. Както виждате, 19-20% товари процесора. Значи ако много ви товари, теглите с 32 битова Java да не ви товари много. Ако пак ви товарите, да кажем, искате по-малко, давате Set Priority. Не мога да прочитам. Давате на Hide, те мисля, че се казва Real Time. Такова. Не върши работа, не дейте, ви казвам. Hide. Тук давате. Така Java-та няма да товари толкова много. И забелязал съм, като играете на английски, като играеш на английски език, нямаш пак толкова лак. Това бе всичко от мене. Аз съм Шокер. Очаквайте 8 епизод на Survival скоро. И клипа вече е станал 12 минути. Довиждане.